Ето и не е ли Това забрали? не реса, не ми се отвари на мен, аре треса. Добре, стой умря. Дуплекса. Фикал. Аз бягам от всички дълно. Няма къде да бягам. Дуплекс е решил да печели май. Дуплекс. Чак пина малко сокче. Вика какао сервис. Какво? Как го от какво излязъл като някаква проститутка? Знам. Чак С сега. списка от сенсорите може да се излезе. Ми бамва ли? Аз ще разбера, ако ги сменя, бе, той може да убил човек, разбираш ли? Добре, не викай. Аз ще видя, бе, дали постоянно гледам инвентарите, бе. Добре, се ма съмнява мене. Аз пай ще... Ако е наред, Какво? Аз гледам Левианта. какво правиш, бе? Какво? Стоя се просто и се крия. Аз съм много зле сега. Не знам. Аз видя, ако си сменя сета, защото на 10 секунда каската му са... Да. Взема фика, цяло пред мен не ще да чакай ваниш. Аз ще умра. Дай, бой, дублек се бой. Айде, фикава с резервен фикс. Левината Един служи час, сет. фикс. Левината е с резервен. Да. Добре, значи всички са баннати. Аз ям всички лигове, всичко ям просто. Майнера, умера се малко. Умирам. Аз бия с ръка, ама нищо не става. Айде, умря. Какво? Ти го уби дабъла ли? О, добре, защото си представям Dark Minder да убие дабъл, леле. Той дабъл отиска сървъра, бе. От вчера. Не ми дай. Аре, аз ще ставам за малко. Ставай. Ай, Аз ще ги троля отгоре. Нека се качват, стой ако... О, пак ли стоя? Стоя. Без да ми скача наново. Какво си мисли? С това игра ли? Снимаш ли още? Ето с Battledome. След малко трябва да гледам... Ще гледам телевизията след малко. Отивам работа, не знам. След малко ви се Брат, после Левианта колко си сменил, Левианта не, може да слагаш сетове, ама ако си фиксваш, това е бан, разбираш ли? Къде го качиха? Ама... Охо, ще ги взема тези неща. Не ма бил, бе. Какво стана са? Нищо свърдане. Значи в акшена как се казва? Тигър! Тигър уин. Кит. Знаеш колко ме интересува? Нека си скача. Кит евент just. Готово. Какъв е кит евент? Хубав. Евент. Последни 6.
Bay bay.